Изпратихме най-успешния сезон в 93-годишната история на Левски. На връхрождения си ден на 24 май 2007 сините спечелиха 26-та купа на България само 4 дни след като и на теория бяха осигурили 25-та си шампионска титла. Левски тотално доминираше в А група през цялото първенство. Пое водачеството след седмия кръг и не го изпусна до края. Отбеляза рекордните 96 гола в 30 мача, като в същото време допусна едва 13 в собствената си врата. Надигра ЦСК в двете вечни дербита, а записа и 4 успеха над Славия и Локомотив София. Тимът на Станимир Стоилов не допусна дори равен на стадион Георги Аспарухов с 15 разгромни победи и впечатляващата голова разлика от 63-3. Синьото нападение изравни рекорда за най-резултатна победа, размазвайки с 10-0 Черноморец Бургас-София. Средно 7500 фенове посещаваха домакинските матчове през сезона. Най-много 20 000 запалянковци дойдоха на Герена в последния кръг, когато отборът ги възнагради с красива победа с 6-2 над Литекс и отпразнува заедно с двете спечелени купи. Левски допусна една единствена загуба през целия сезон с 1-2 от рилски спортист в Самоков. Заедно с 5 равенства, сините събраха 77 точки и останаха недостижими на върха в крайното класиране. Всъщност, 13-тият златен дубъл в клубната витрина бе почти засенчен от историческото влизане в групите на Шампионската лига. На 23 август 2006 година мечтата на всички левскари се превърна в реалност с отстраняването на италианския Киево. Левски се превърна в първия български посланик в елитното семейство на европейския футбол. За съжаление, жребият бе безмилостен към Станимир Стоилов и нашите любимци попаднаха в група с каймака на големите – испанския шампион Барселона, английския първенец Челси и най-атрактивния германски отбор Вердер Бремен. От гостуванията на Ноу Камп, на Везер Стадион и на Станфорд Бридж в Лондон разбрахме колко са напред мултимилионните селекции на Франк Райкард, Жозе Мауриньо и Томас Шаф, но и колко добре изграденият имът на Мъри. 270 минути на националния стадион Васил Левски с логото на Шампионската лига ще останат незабравим спомен за препълнените сини трибуни. Докоснахме се до истинското измерение на най-популярната игра и това ни зареди с непреодолимо желание да го направим отново. Центърът на София изживя 3 прекрасни и оцветени в синьо вечери, в които на Васил Левски гастролираше цветът не само на европейския, но и на световния футбол. Загубите от Барса с 0-5 и 0-2, от Вердер с 0-2 и 0-3, както и от Челси с 1-3 и 0-2, може би са били болезнени и несправедливи, но със сигурност помогнаха много на отбора да израсне и да кали характера си. Същото важи и за вярната публика, която следваше левскарите навсякъде. Испания, Германия или Англия за сините легиони нямаше значение. Никога до сега отбор и фенове не са били толкова свързани и черпещи сила един от друг. Не бързат сините да изпълнят този пряк свободен удар. Няма никаква причина да се бърза, тъй като това е в последните секунди на даденото от съдята продължение. Ето го и заключителният сигнал на португалски арбитър. Левски и Киево завършват 2-2. Левски е в Шампионската лига. След крайното 4-2 от двата двубоя срещу италианския Киево. Сините продължават да пишат футболната история на страната. Великолепна победа в общия резултат от двата двубоя. Италианския състав е изхвърлен, а Левски продължава напред към Европейската шампионска лига. Мечтата вече се сбъдна.
Пристигането на Левски в София може да бъде сравнено единствено с това на националния отбор след световното първенство през 1994 година. Сините бяха посрещнати от стотици възторжени запалянковци, които се надпреварваха да се докоснат до героите, да ги помолят за автограф или просто да ги пипнат. Именно тези мигове за сетен път доказаха, че Левски има най-вярното прозвище – отбора на народа. По какво можете да познаете един наистина велик клуб? На първо място по това, че почита своите герои. В Левски умеят да го правят. Доказаха го и в деня на прибирането в София, когато от аерогарата отборът се насочи към паметника на Васил Левски. Там бяха поставени венци в чест на великото постижение. Сините не забравиха и най-великия си футболист – Георги Аспарухов. Паметника на Гунди получи своите цветя в памет на човека, който би се радвал със сълзи на очи на постиженията на настоящия отбор. На човека, който и занапред ще огрява представянето на Левски в Шампионската лига. Тръгваме на първия поход за Шампионската лига. Тръгваме за Барселона, биеме в Барселона и после продължаваме. Ние сме пилотен рейс, в смисъл първи тръгваме. И утре ще тръгнат другите автобуси в неделя. Мисля, че ще имаме достатъчно публика, за да покажем и на Барселона какво значи публиката на Левски. За 2 дни Барселона заприлича на София. Централните улици на Барса бяха посинели от феновете на Левски. Над 5000 привърженици на шампионите забавляваха местните жители с непрестанни песни и скандирания. В което и заведение да отидеше човек, първо се чуваше българска реч. Феновете подкрепяха доброто настроение с пенлива течност и загряваха гласните струни за предстоящия матч. Нито един от тях обаче не си представяше какво ги чака на трибуните на Nou Camp. Домакините им бяха отредили най-високия възможен сектор на стадиона. Място, от което имаш чувството, че ще паднеш директно на терена. И ако верните фенове на Левски успяха да се справят с налегналата ги аерофобия, то нищо не можеше да ги спаси от потопа, който се изля над главите им по време на двубоя. Независимо от всичко, сините шалчета останаха на трибуните до последния съдийски сигнал, огласяйки Nou Camp. Тази картина отново доказа, че Левски разполага с изключителни привърженици, готови на всичко, за да бъдат с любимия си отбор. Готови и на това да го подкрепят в най-тежките и трудни мигове. Готови, напълно заслужено, да получат прозвището най-великата публика. Видяхме, че имаме отбор, видяхме, че имаме треньор, видяхме, че имаме невероятна публика, уникална, несравнима. Много пъти е казвано, че Левски има зад гърба си най-преданата публика. Поредното доказателство за тази теория дойде по време на матча с Челси. 42 000 сини фенове изпълниха маломерния стадион Васил Левски и подкрепиха любимците си от първия до последния съдийски сигнал. Участието на Левски в Шампионската лига показа няколко неща. На първо място, колко много са привържениците на шампионите. Не измислените, не вестникарските, не надутите, а истинските, реалните. Тези, които бяха готови да дойдат на стадиона и да гледат на живо мача с английския първенец. Не случайно се заговори, че този двубой трябваше да се играе в Белград и дори Мала Маракана щеше да се окаже тясна за всички сини фенове. На второ място беше развенчан един мит. Този, че в България хората вече не се интересуват от футбол. Не е вярно. Интересуват се. И то много. Но от истински футбол. Няма нищо чудно, че само седмица преди матча с Челси
На същия този стадион едвам се събраха 10 хиляди за така нареченото дерби с отбора от Панчарево. Просто защото на никой не му се гледаше червеното опълчение. Всеки истински футболен запалянко иска да гледа зрелище, а когато играе Левски, то е гарантиран. Още повече, когато се изправя срещу двата европейски колоса Барселона и Челси. Имаше и трети извод. Сините шалчета могат да се държат по-европейски. Без бомбички, без щуротии. Цивилизовано, сдържано, коректно. Не случайно след мача дори Моурино призна, че ако сините продължават да се радват на такава неистова подкрепа в домакинските си мачове, всичките им съперници ще имат огромни проблеми. Просто защото синята публика е вярна. До край. Без значение на резултата. Просто защото тук става дума за любов. Истинска и безгранична. Синя. Отново по добре оттъпкания маршрут – Сърбия, Унгария, Австрия, Германия и обратно през Чехия, Словакия, Унгария и Сърбия до София. Най-верните левскари отново пропътуваха хилядите километри до Бремен, за да застанат зад любимия си отбор в изпитанието Вердер от Шампионската лига. Както стана традиция на толкова европейски стадиони през тази година, дълго преди първия съдийски сигнал скандиранията само Левски кънтяха на трибуната на Везер стадион. В часовете преди мача гледката на десетки левскари по улиците на града бе нещо напълно обичайно. Уморителното изкачване по стъпалата до върха на катедралата Свети Петър в центъра на Бремен се възнаграждаваше освен от красивата гледка на реката и всички забележителности в краката ти, и от ехтящите по улиците левскарски песни. Запалянковци на възраст от 8 до 80 години издигнаха сините шалчета, за да вдъхнат кураж на футболистите на Станимир Стоилов. След което да стиснат зъби, надвивайки умората и да поемат по пътя към дома. Над 1000 бяха левскарите в сектора за гости на Везер стадион. Мнозина бяха и родните емигранти от цяла Германия, както и студентите от Бремен, които също се вляха в сините редици и зареждаха с настроение и атмосфера все още празните трибуни на стадиона. 2006 беше годината на Левски. Поне от ранното ми детство, по-силна година Левски не е имал според мен, с синята приказка, която Левски донаписа в пролетта на 2006. Спряна от Майк Райли, иначе съм убеден и до днес, че Левски можеше да играе финал. Защо не да го спечели за купата на УЕФА? И после, естествено, с матча във Верона, триумфа и хилядите, милионите, които се радваха в България за влизането в Шампионската лига и участвал в Шампионската лига. Според мен беше абсолютен успех в една ужасна група. Най-важното е, че Левски върна публиката на стадиона. Изиграха се много мачове пред 30-40 хиляди души на стадион Васил Левски и на Герена. Ако сложим и есента на 2005 пред пълните трибуни на Герена, всъщност, още по-важното от най-важното е, че се запалиха хиляди млади левскари. Всъщност, родиха се млади левскари. Едно ново поколение левскарчета се роди. Деца на 8-10 до 12-13-15 годишна възраст. Деца, които последните 2-3 или 4-5 години гледаха предимно международни мачове на големи отбори по телевизията, на Барселона и Реал, на Челси, на Юнайтед. Сега започнаха да ходят на мачовете на Левски, усетиха тръпката да ходиш на стадиона, да си купиш шалче, да си купиш шапка или някакъв артикул на любимия ти отбор. Защо си фен на този отбор. Влезе ли тази тръпка в сърцето ти на детска възраст, тя не може да излезе и ние всички това добре го знаем. Всички ние от деца сме на стадиона и когато станеш запалянко, както казвахме на времето, тази хубава българска дума от малък, и на стари години тези деца ще ходят на стадиона, ще обичат футбола, ще подкрепят Левски. Това е голям успех на поколението, което стигна успехите